psihologul Păgării spunea bine. Vedeți, copii, fratei și sestri, iscăm de presai o sfânta cu una temă, o cântăvă roșă. Zășto e treaba nesamănăstuială, când de iziscome, tezi cu treștă, cu tunoricem teme sinologii prestaritării, să obedăm pălent voiener neutralitet în този conflict. Момента в общественото пространство широко се насажда една теза упорна, че видите ли е било страшно, ако дадем оръжие. Да, даването на оръжие ще бъде просто първата стъпка по въвличането ни в този военен конфликт, който вече започва да ескалира. Не знам дали всички са удобнали кивани, но минали от сряда, главният съветник на офиса на президента Зеленски, Алексей Арестович, и главният съветник на военния министър Юрий Бутусов заявиха, че единственият начин да бъде деблокиран Мариупол, това било Украина да нападне при Днестровие. Разяснявам за тези, които може би не знаят, не са се интересували, при Днестровието е руския анклав в Молдова, това е, така да се каже, Молдовския Донбас. Само, че това трябва да стане едновременно, както подчертаха те, понеже Молдова е суверенна държава, трябва да стане едновременно с нападение и от страна на Молдова върху Приднестровието. В същото време Румъния със сигурност ще използва този сюблимен момент, тъй като тя от години претендира, че Молдова е нейна територия и тя също ще се включи, нападайки Молдова. Както знаете, руският президент заяви, че ако някоя от държавите се включи с военна сила или по някакъв друг начин, може да последва бърз удар върху нейната територия. Представете си, какво ще стане, ако бъде извършен удар срещу територията на Румъния. Веднага ще бъдем заставани да задействаме член 5 от договора на НАТО, който ни задължава ние като член на НАТО да се включим. Има, разбира се, и други варианти за ескалиране на този конфликт. Не знам дали всички знаят, но Полша от години претендира за така наречените Галичина и Волин, които са западната част на Украина, западните области. Това са Ивано-Франковска, Волска и Волинска област. Има също такава опасност, ако този първият сценарий не работи, който вече е задействан, тъй като миналата седмица имаше провокации, трима души стреляха с гранатомети по централата на службата за държавна безопасност на Приднестровието. Ако този сценарий не завърши с ескалация, много е вероятно да бъде задействан сценария с Полша. Полша може да се втурне в Украина под предлог оказана военна помощ на Украина и разбира се, никой няма да може да я изкара от там. Има и трети сценарий. Не знам дали знаете, но в момента от 18 април до 22 май течат военни учения на НАТО в България с участието на войски от САЩ, Великобритания и Грузия. Съвсем скоро военна техника от Гърция. Скоро предстои, преди 15 дена някъде, гледах едно видео с докарване на военна техника през Митница Русе, без заснето явно от някои от граничните полицаи, присъстващи там. Това беше военна, американска военна техника от германската база Рамштайн. Много е вероятно, ако започне да ескалира конфликта, да бъдат докарани на наша територия ракети, от които имат далекобойност да поразят територията на Руската федерация или Украина. Това също може да стане повод за включването на България в военния конфликт, тъй като те няма да са нито под управление на руските войски, на българските войски, а ще бъдат под управление на американски или британски военни. Затова
изискаме от тези от среща не само да не изпращат оръжие, но и да обявят пълен военен неутралитет по този конфликт, независимо от неговата ескалация и по-нататъчно развитие. Затова неутралитет!